Франкофонията не е само френски език. Това е празник на всички френскоговорящи и на всички от франкофонската общност. България, мисля, че се включва в тази франкофонска общност през 1993 година, така че вече имаме доста натрупен опит в тази област. А какъв е приносът конкретно на страната ни в тази общност? Приноса, мисля, че всички тези езикови гимназии, изучаващи френски език, многото студенти в чужбина, както във Франция, така и в други френскоговорящи страни, както и многото мероприятия тук в страната, касаещи френски език. Госпожо Титова, езикова гимназия в Добрич имаше традиции по време на дните на франкофонията, имаше седмици посветени на франкофонията. Сега, когато френският език не е основен език в училището, как ще бъде отбелязан този ден? Празника отново ще бъде отбелязан. Може би не с толкова голям брой мероприятия, както е било до сега. Но все пак ще бъде отбелязан. Три са основните неща, които сме предвидели за в рамките на седмицата на франкофонията. Първото нещо, това е изработване на табла на френска тематика, които ще бъдат окачени в коридорите на гимназията. С тях ще се запознаят и ученици, които изучават други езици и ще допринесат за атмосферата по време на тази седмица на франкофонията. Другото мероприятие, което сме предвидели, това е предизвикателство по четене във връзка с 350 годишнината от първата публикация на басните на Ла Фонтен. Ученици ще запознаят класовете, отделните класове с неговите животи творчество и ще прочитат негови басни, чието поуки са актуални днес и ще последва дискусия по дадената тема. Така, другото мероприятие касае клубовете по френски език, които са в гимназията. Това са клубове в 9 и 10 клас. При тях започва подготовка за кулинарна изложба, която ще се състои в края на месец април, когато приключва работата в клубовете. Подготовката се състои в издирване на оригинални френски рецепти с техни традиционни ястия, превода на тези рецепти, обособяването им в групи, реализацията на самите рецепти, както и организацията на самото представяне. Искам също така да спомена и още един клуб в гимназията при 11 клас, чиято дейност бе подготовката за явяване на изпит за френска диплома, така нареченият DELF B2, ниво B2. Да поздравя техния ръководител госпожа Миланка Кръстева и самите ученички, 7 ученички са, които успяха да постигнат високи успехи и получиха съответната диплома за изучаване на френски език. Една от тези ученички трябва да отбележа, че е с изучаване на втори чужд език. Френски е втори чужд език за нея, така че голям успех за нея. Друго какво? Как се отнасят учениците към тези събития? Какво е настроението в дните на франкофонията? Осъзнават ли какво всъщност е франкофонията и възможностите, които открива пред тях френския език и френската култура? Ако трябва да сравня назад във времето и сега, би казала, че преди настроението беше по-приповдигнато, тогава когато все още се организираха тези празници на франкофонията официално в зала с скетчове, сценки. Но постепенно с намаляването на броя на френските паралелки липсва тази конкуренция вече между самите отбори, няма достатъчно такива.
Така че има го все още желанието, но не мисля, че е на същото ниво. И в края искам да благодаря също и на всички ученици от 9 и 11 клас, които постигнаха високи успехи на Олимпиадата по френски език областно ниво и се класираха на първо, второ и трето място. И да пожелая бъдещи успехи на участниците в, съответно в конкурса за художествен превод, който се състои по време на Геомилевските празници, както и на всички бъдещи зрелостници по френски език.